Добре, че на втори епизод на Surgeon Simulator. И се продължаваме с второто. Дайте. Чупи го и направо сърцето му скача с това. Това е супер якото, как се измисля картинката. Чук със сърце, с кости, един такъв. И сега какво трябва да му перим? Черва. Това е гадно. Доста гадно си. Чакай първо да му издърпам ето нещо. Да, изчерва. Така има малко кости. Те му са към това костите, така че тук няма кости. Само малко не се виждат. Сега как може? Ето пусна го. И сега какво иска от мен? Ето хора, намерих. Сега май го сега закривам. Нещо. Май не. Какво? Сега ще се опитам. Не, все още не знам точно как да му махна той черво от много колено. Каквото и черво! О, каквото и черво, бе! Хора, какво беше това черво? Какво е това черво? Не знам. И все още не мога да... Скапел! Правилният животни май не са така, не махат всички тия работи. Къде са инжекциите? Бързо една инжекция. Дупчи. О, то се пуши много. Човек, така е като пушиш. Не трябва да се пушиш. Ще бе коста. Електрошок. Какво стана, хора? Сега ще се опитам втори път. Ще успея този път, хора. Тук му разбрах как да му... Добре, чакайте сега. Чакайте сега. Трябва да взема един скалпел и да насежа ето това. Това въобще е скалпел или нож.
скапал. Това май вече скапал. Така че... Къде да хуцна? Може би ето тук. Ето. За да може да му се освободи. Да махна и ту черво. Да му го сложа в гужата. Така. Перфекто. Да му го сложа в гужата. Сега като се събуди от проекта. Нещо ми е студено на гужата там. И гледа. Червото ми! Това ще си поиска. Не. Къде? Пълни. Чакайте, съжалявам. Сега сигурно сте напсовали доста. Трябва да изкараме и това нещо. Нали? Сега една инжекция. Изнася се. Добре. Скалпел. Скалпел, къде ми изчезна от кубичките? Защо са сложили лъжица? What the fuck? За какво ми е? За какво ми е лъжица? Това чудо на чудесата. Бързо инжекция. Да бия. Инжекция. Сега да махне тук. Някакъв балон е това. Това изглежда като балон. Бил съм много тъп. Ето с какво трябва да режем. Чакай сега. Какво хора, защо? Това е най-тъпия епизод, който съм правил сега. Надявам се да ви харесал. Тъмън слагам двете работи, двете черва. И там каквото са. И просто... не можах. Надявам се ви хареса епизода. Ще махам тая тъжна музичка, защото не си заслужава. И това вече всичко от този епизод. И чао-чао.